Здравейте, феномене, скъкван ТВ. Аз съм Тони, днес играем в Orbs and Men. Заявката е от... Секунда. Секунда. От Сасуке Учи на 28. Така. Играта добре върви. Изглежда хубава. Играем с орки. Винаги ли? Не. И вече виждате меча ми виси на гърба. Защото така и в истинския живот, разбира се. И така, да започваме. Как се удри от първо искам да разбера? На къде се ходи, как се бяга и как се скача и как се... Всичко. Та, не знам дали се чува това... не се чува хубава музика. Не съм тук, трябва да е там. Значи нагоре. Дано се чува добре музиката, дано се чувам добре и аз. Като... Като по някое време... Не по някое време, нещо много ми се бъгва това звука на играта по няга и микрофона ми малко се се уничат, тук трябва да го намалям. Погледайте. Нервъс, импатиент. I'd really like to know why we were brought here. Something big. It's just the worst of us in this one. Even the chief's gonna get his hands dirty. Jarhil? Really? We gonna kill the emperor or what? Ha! Why not? But... Oh, може да избираме? Come back down to Earth. You don't send out a Bloodjaw raiding party to go on parade. But there are limits, you know. With or with... Hey, show some gun! Ха, ще събим ли? А, така... Add an order to the stack? Cancel. What the fuck? А, така ли те си игра? Ох, точно му би много бързо. Аха, чакай, чакай. Space, значи той Faint, 150 damage, 100 damage, 125. А, свана. Свана. Удре. Удре. Ао, ние ще му уби някак. Може да бягаме малко? О, костана. Рейч, който мога. А, така ме бърза. Значи. Къде му турим? Не, не може. Е, сега ще го изнасилим. Значи аз не мога да контролирам така каза играта. Искам да умре, искам да го наръгам. Shit, Akai, relax. You get angry, wait. You gotta learn to control that rage of yours, brother. Nobody wants to see you lose. You think nothing can stop you, but you lower your guard. No, but it's... Не, няги стром. You have what you wanted. А, ти човек ли беше? Значи Q е... Кой ти? Арка е старгиц. Аха, това. Така, тебе... А, може да правим така, например. И дум-дум. Хечо. Аре, удре? Ох. Ако не са лесни. Така ми са ще ме изкърти. Значи, който и спешъл. Прогоблин, рейз алай. Урейдж релиз. Аз още обаче му е няма. Червен му е дълг. Стринг пънч. И так. Дай почвай другия вече. Два дроби му трябва. Два. Трябва. Стъм. Е, кейф му е играта. Какво каже друго? Смит нещо историята. You're the butcher, right? A real killing machine. Shut it, human. Go see her. I know I'm not. Okay, shut the fuck up, all right? А, то сорт маки. You are... This war has gone up. For a while now, we've been preparing our counter-attack, but it's time for my breath. Needless. It's worth a shot. Добре, за сега няма да гледам спорта по късценти, защото... no questions. So, if you're... I'm ready. Get the fast east entrance to the section. They just gave me a name. Arkai. No, but I... And if everything... No, keep... А, той даже не е геймплей, той е някакъв арт. А, добре. Кейф ма батъл системата, как се би. Можеха да го направят такова с кобиш. Hit and run, т.е. не hit and run, slash. Hit and slash, нещо такова с биш игра. Деца му нацкаш мишката и така ги биш и правиш разни комбота. Абе, къде бил ме край?
Я може като имам брат, обаче ще измисля ни жил. Агаме! Вермин, ха? Maybe because whatever you think, I'm still the best. I don't trust you. I want to know more before... What can I say? You can't just walk up to the wall, knock on the door and say, good morning, I'm here to assassinate the Emperor, and expect him to open up. You gotta take other paths. All right. Okay. I don't like it, but I don't really have a choice. You go... Oh! Играм с шибан гоблин члеп. Добре, влизаме. Sticks can make his way through camp spaces. No. Значи мога да се проверя в такива малки дъпчици. If you know what I mean. Кобището е. Значи... Не бах ти ги е, бле. А, точно той ще аз трябва да се чуя. Тап. И случвам. Аха. А, той е като, например, играем Beams-а. И мога да случвам да им правя това. Атаките. Яко. А, мен се отпъде просто. Ще кажа, това е като Dragon Age. Мисля, че имаш същата система за биене. Обаче с мишката, не знам. И ако се биете, не искате просто Space, за да дадете пауза. Да искате Tab и сменяте хората и им дадете различни атаки. Това е много. What? Because of those four runts? Look, if we start beating everyone up, we'll never get out of here. Especially seeing as how they just... You're scared. Yeah, I'm shaking like a leaf. Seriously, what did I tell you before? You gotta be this... We should go around. We can go down that... Because there's no balloon. There'll be a lot less of them. We should be able to handle them... Добре, виж, че направя някакъв избор, така обаче... Добре, така става. Значи може да се сникна, да му стикна и да го заколя. Май точно той ще стане. Ще са нещо... А, Shift. Ай, сектир. Assassinate. Е, тази игра поне има някакъв стелт. Да кажа, за разлика от други игри. Та-на... Та-на... Та-на-на-на-на-на... Чутах се да изпея песничката от... А, тоест не му видя направо. Това така е керлиф. А, и виждаме, виждаме. Ей, ела така, от така. Ма то с тука и го разби. Я знам, е удрехта. Да бидим. Два. Готов. Кеф ма с този малки да играш, защото е такъв. По-малки са, вижи по-бързо. Я знам. Шит, I don't think I can do this on my own after all. Whatever, enough talk. Let's get this over with. Try not to shout too loud and move. I don't need to shout to take out them. Добре, чакай само. Значи, тап. Не. Да гипам и тос без да не видят. И тос да идва да ги изпи. Така. Ще е хубаво, ако му дам повече атаки. Аре. Така ти как се справиш? Значи го уби. Добре. Спи... Мисля... Кола са? Ще рейджа, няма много достатъчно хора. Така готов. А, левел ап! Как се дига? Се. Се... Добре. Стренд 5. А, имам две точки. Не, една точка. Мога съм втори лев. Така... Аркейл, стикс, всеки има по една точка. Мога да имам стрънта, джилити, стамина, майнд. Много дефенс не правят, тъй че може би ще джилити ще му дигна тос. А на стикс, да бе. Стикс, стрънта може. Айде, готов. Йес. Тази игръчка има кефи, честно. Трябва да се играе. Трябва. Но не тук се ходи. Не тук се ходи. Не. На... тук. Оу, шит. Оу, шит. Добре, чакайте. А, не. Така, нещо имаш ли специално? О, гоблин. Нямам гоблин тук. Стелт танц. Не.
Active Troll. Оде, о, ти ще яко. И после напред туи. Нямаш повече там. Тярвам. Ай, пустим рейджа и сега. Къде е рейджа? Къде е рейджа? Стрин, конч. Ето. Сега, ей сега. Да, на оня му скача един, а ми скача два, а трима. Пусна ли рейджа? Нищо ни праща, май да имаме. Не, не, мене взимат му опетлиш. А, мисля, че да му помогнеш. Малкият гоблин помага на големи орк. А, бро. Restored life points. А, шит, не мога. А, те сами се възстановяват. Добре. О, лош шит. Орк. О, то ще е трудничок. You'll get more than you can handle if you start that. Anyway, no point raging a sweat over it. Just slip his boss a present and he'll leave us alone like a good little dog. You think I'm gonna kiss ass in front of a Quarson? Or even... Look, I know you don't like the idea. But if it means... All right, forget it. We'll make as if you're my bodyguard. But keep your mouth shut. Whatever happens. No, добре. Тескът на вид направо почва да набият, пък извън звънш, ще не оставя. So, Sticks. The fuck? New boyfriend? From the size of him, you gotta be feeling a little sore. Oh, wow. Oh, yeah. That's why I'm walking funny. Нали? А, ще ги. And you're so in love you forgot about the curfew, right? Listen, I had a few troubles lately, which is why I got muscles here. And I'm outside right now. So, can't you just say you never saw me? You know, things have changed some. The Inquisitors are really interested in guys like you. How about... Because you got something on the books with Sarkis that I could... Well, if you put it that way, works for me. Aha, случих ми зелка. Мисля, че още беше на ръба на почвен на би. Bodyguard. Never heard of anybody so pathetic he'd take that kind of contract. Young. Ти ще раб би трябва да отнича. А, той Аркел, той да говори, значи ще раб, той ще ми говори, бе. Добре. Yeah, just like I thought. You're definitely a pile of shit. Ко каза? Hey, your mother screw a dog to make a piece of shit. Ко каза? Ко каза? You're dead meat, fucking traitor. Who the hell do you think you are calling me a... Shit. Чак сега го видя. Your dog off his leash there, Sticks? Come on, boys. Let's... Shit. Shit. Ай сега. Можеш да те пусна за дето ми говориш там. Глупости обаче за майката, като почнеш направо ще скъсам. Знаеш ли мога го убият обаче? То сорт нищо, той няма никакъв армор да има. Гледай го той докато направи някакъв удар да удари. Абе, лужичком, лужичком. О, рейджа, рейджа. Е, сега ги изнасили. Един, два. А, това ли беше? Не. Аре. Каунтър, какъв каунтър, бе, помяр. А, така. О, не, бе, не него е. Не него е. О, който е някакъв фатал. Оу, шит. Добре, чакай само да дигнем нашия човек. А що го удари, бе? Боклик. Спейс. А. Как се дига? Или той сам ще стане? Добре, той сам става като свърши битката. Както при някои такива игри. Битрамът, тук се ходи. Didn't I tell you to keep your mouth shut, whatever happened? He insulted me, damn traitor.
no right to call himself an orc, and he dares talk to me. I don't give a shit if that idiot insulted you. Ну, честно, да. I told you to keep a lid on it for a reason. Only an orc would recognize your mark. But you had to let him get to you. At the top, now everyone in the city is going to be on the alert. They piss themselves if they even hear the word blood. What do you suggest? What do I suggest? You follow? Yeah, I know. Тук, значи, ако избереш, т.е. има различни такива диалози, т.е. как да го обясня. Като Mass Effect има различни последствия. Например, ако бях си държал устата затворена, щях нямаше да се бием. Т.е. може и аз избрах да се бием, защото даде повече точки experience такива. Отка мога отворя. Но, значи, клипът стана малко дълги човек, не знам. Добре ви харесал и аз ще се видим в следващата заявка. Кажи чао, орк. Чао, орк. До следващия път, хората.